можем да вкусваме Твоята благодат, която имаме на разположение. Благодарим и Ти, Небесния Татко, за Твоето Слово, което разкриваш своята огромна любов към нас. Разкриваш ни събития, които има да предстоят да стават, за да подготвиш сърцата ни за грандиозното велико пришествие. Благодарим и Ти, че сме тук, живи, здрави и прави пред Твоето лице. Благодарим и Ти, Небесния Татко мой, за Твоята милост, която проявяваш и търпение към нас. Сега Ти знаеш нашите сърца, които ги предоставяме в Твоите нозе, за да ги умиеш и да ги очистиш и да ни дадеш сила и мъдрост от небето. Благодарим Ти още веднъж в името на Исус. Амин. Можем да седнем. Както вече всички ние знаеме, църквата е в молитвена седмица, в продължение на една цяла седмица. Изпитвахме възможността и радостта от тези четива. И всеки път, когато имаме такава сбирка, такава насока, такива мисли, които Бог разкрива и събира своят народ, да припомня неща, които са от голямо значение. Братя и сестри, тези четива ни разкриваха, че нашата вяра или адвентизъма се опира на 7 основни стълба. Триединството, великата борба, Божият закон, съботата, светилището, смъртът и ада, последното време и темата, която имаме за тази сутрин, е последна. Второто пришествие. Ние като адвентисти, повтарям, ние като адвентисти, припомням ли си какво значи това да си адвентист? Адвентист има своето си предназначение, своето обозначение, което показва, че има и носиш нещо в себе си, нали така? Всяко име има своето си предназначение. Нямам и го лозунга на църквата и надписа на молитвения дом, но не вярвам да сме си забравили идентичността, която ние носим в себе си. Адвентисти от седмия ден, т.е. адвентист. Какво значи адвентист? Какво значи преведена на български от латинския произход адвентиум? Хора очакващи. Нали, Генчо? Всички го казахме заедно. Хора, които очакват. Ако само очакваме, ако само проповядваме тройната ангелска вест, ако проповядваме на всички човеци, това е идеалът и мотот, за което ние носим в себе си, че Христос скоро ще се завърне, е удивително. Ако ние оборваме другите религиозни общества, че те нямат ясната представа за второто пришествие, а имат претенция за грабване, а ние държиме истината, истина, която можем да говорим за второто пришествие. Но това ли е най-важното? Това ли е най-важното? Това, че да имаш истината за второто пришествие и можеш да оборваш другите, за които те я нямат. Това не е толкова важно. Второто пришествие не е просто да докажем какво то не е, а по-скоро да опишем прекрасната, привлекателна картина на това, което е. Не знам дали схванахте. Ще мамим себе си и света, ако свеждане проповядването на това събитие единствено до аргументите срещу които ние оборваме другите религиозни общества. В нашата доктрина за второто идване на Исус може за прогласяване
наистина по един много добър начин да го направим, защото в тази доктрина за второто пришествие има по-специфично, по-важно от това, което ние знаем. Какво е то, което би трябвало да го направим? Много интересно четиво ни разкрива, поне това за мен. Не, че ние не знаем за второто пришествие. Нямам това идеята. Всички ние сме наясно с второто пришествие. Какво е предназначението на второто пришествие? Но онова, което това четиво иска да ни разкрие, да ни помогне, да схванеме за събитието на второто пришествие, онова, което би трябвало да го преживееме като хора, които очакват своят Спасител. Ето някои библейски истини за второто пришествие. Ще служи като прозорец към Божията любов, затова нека да погледнем именно тази сутрин към него. В Библията на едно место много точно идентифицира една личност – Христос. Когато Исус идва на земята за първи път, Той бива посочен от Йоан Кръстителя като небесният любим. Търсиш своите земни възлюбени, когато последователите на Йоан Кръстителят ревнуват, че неговите ученици отиват при Христос, Йоан споделя следното. Той насочва вниманието си към Исус. Той им казва следното. Младоженецът е, който има невяста, а приятелят на младоженеца, който стои и го слуша, и се радва твърде много поради гласът на младоженеца, и така този моя радост е пълна, той трябва да расте, пък аз да се смалявам. Йоан нарича приятел на младоженица. Чухте ли? Или по-нашему преведено на български това, което значи като шафер. Нали така? Добре сме запознати с тази идея, че Исус идващ на този свят. Той е дошъл на този свят и ще дойде като наш Спасител. Той не идва само за да ни спаси, мили мои братя. Той не идва само за да ни спаси от греха, а Негото идване има съвсем друга специфична идея. Той да ни привлече със своята си огромна любов. Едно, че Той идва да ни спаси от греха, но идвайки със своето си присъствие, Той иска да ни притегли към себе си с това, което носи в себе си. С тази огромна любов Той иска да ни привлече към себе си. Ето защо ще разгледаме една поетична израз на езика на любовта, записани в Божието Слово в Езекил 16 глава. Ще прочита стиховете, които започват от 4 до 8 стих. А при раждането ти, в денят, когато си се родила, пъпът ти не е бил отрязан, нито си била къпана във вода, за да се очистиш с сол, не си била насолявана, нито в пелени повивана, око не ти е пощадило, та да не те направи никое тия неща, та да те покаже, да те пожали. Но в деня, когато си се родила, понеже са се погносили от тебе, била си изхвърлена по лицето на полето. И когато заминах край тебе и те видях, че се валеше в кръвта си, рекох си, както беше в кръвта си да си жива. Да, рекох ти да беше в
кръвта си ти жива. Направихте да пораснеш изварено, както полската трева, и ти порасна и стана голяма, достигнала превъзходната красота. Гърдите ти се образуваха, космите ти растяха, но ти беше гола и непокрита. И когато заминах край тебе и те погледнах, ето възрастта ти беше любовна възраст. И тъй, както пострях полата си върху тебе, да покрих голотата ти, клех ти се и стъпих в завет с тебе и казах: Господ Яхова, ти стана моя. Тази история добре така асимилирана на това, което разкрива Божието Слово. Бог намира едно изоставено бебе, изхвърлено, изтръгнато от майката, захвърлено на полето. Казва се там, че око не го е пощадило. Друг превод гласи: никой не те обичаше. Затова си там, затова си изхвърлена с окървавено, дори и пъпната връв не ти е отрязана. Това разкрива нещо ново, за което бих искал да спра вниманието ни, така както Бог разкрива тази история. Какво конкретно откровено описание на нашата ужасна участ като човешки същества, което анализира това безпомощно дете, което е изхвърлено по различни обстоятелства, нежелано, там на полето някой се отървал от този плод. Нежеланият плод. Окървавено, тъй както е със своята връвна пъп, изоставено. Тук съзнаваме, че нашето паднало човешко естество в грях именно се гради на общото две думи – липсата на любов. И защо, ако това дете е било обичано, то не ще било там, нямаше да бъде изхвърлено, изоставено. Ето защо Бог разкрива нашето състояние, в което ние се намираме. Поради падналостта от греха, човечеството се намира именно в това положение. От какво се нуждаем всъщност? И четивото казва: от любов. Точно това вижда Бог в нас. Точно това прозира в нашата изгубеност, в която ние сме попаднали като човешки същества поради греха. Той знае, че само Неговата любов може тя да ни спаси, нищо друго. Затова казва: когато минах край тебе и те видях да се валяш в собствената си кръв, ти каза в кръвта ти: живей. Да, казах ти: живей. Не умряхме в греховете си, но Бог е дошъл и не е взел в прегръдките си. Каква добра история, в която да разкрива нашето състояние на греховността, която ние се намира като човеци. Като едно нежелано дете, което е захвърлено. Но поради Божията милост и любов, Бог прави нещо много чудно, много велико, много драматично, поетично, разкриващо се, онова, което Той разкрива собствената си любов към това беззащитно дете, нежелано дете от никого. Той започва да го обгрижва. Той започва да се грижи за него, докато стане време за любов. Така говори поне Божието Слово по-надолу. Разкриваща се Божията любов, която показва към падналото човечество.
Нека да ни пропуснем да видим Божието сърце, което поглежда към нас. Той търси нещо специфично, нещо специално. Копне е да израснем духовно до момента, когато ще се влюбим в Него, в отговор на любовта Му, която Той проявява към нас. Елън Вайт споделя следното. Как можем ние да откликнем на тази любов? Че Бог ни обича безрезервно и Той я показва, това е несъмнено. Но как ние можем да изпитваме и тази любов към Бога, която Той ни проявява към нас? Според нея възлюбването на Исус е точно това, което трябва да извлечем от Библията. И то следното. Трябва да изследваме Библията, защото тя ви разказва за Исус, когато четете и ще видите несравнимо очарование на Христос. Ще се влюбвате в човека на Голгота, във всяка крачка ще можете да казвате на света за пътищата и за приятните му мисли, чувства, които Бог изпитва към падналото човечество, на мир и щастие. Ако отново се върнем към тази история, която описва Библията в Езекил 16 глава, когато Бог вижда вече, че сме готови именно към тази любов, а казахме, че тя може да се прояви, ако редовно четем Божието Слово. Няма как да изпитваме тази Божия любов, ако ние не се потопим в Божието Слово. Няма как да ни доведе до Исус да го познаем още повече, ако ние не четеме за Исус в Божието Слово. И това, което сподели брат Любчо в петък вечер. Възможно ли е от време на време ние да четеме Божието Слово? Възможно ли е да забравяме, че имаме Библия в домовете си? Възможно ли е да идваме вече на църква без Библия? И това показва, че вече ние в себе си сме считали, че имаме достатъчно информация, които сме кодирали в нашето съзнание и можем да се водим по течението на тази информация, които сме добили с години наред. Ако всеки ден не се потопим, ако в Божието Слово не намери оттенък в нашия живот, всеки ден, то може да стане извор, за да обикнеш Христос повече. Тук дава една аналогия. Ако ние се сгодим с Христос, което това четило именно разкрива, един период на сгодяване какво гласи? Защо има годеж? Това е един, да го наречем, пробен период, в който младоженика или бъдещият предлага на своята любима един период, в който тя да го опознае. Нали така? Преди да включват брак, в което да споделят един съвместен живот. И питам се, ако в този процес на сгодяване няма тази връзка, постоянна връзка, дали този брак ще се осъществи, не знам. Но мога да знам, че този брак няма да бъде толкова сполучлив, защото връзката помежду си може да охладнее, ако тя е периодична, ако тя не е истинска, ако тя не доведе до възможността всекидневно присъствие на ухажване. Дали Бог може да ни принуди, за да го обичаме? Дали Бог може да ни принуди да го обичаме? Отговорът е не, нали така? Не смейте да го кажете. На любовта никой не може
нито да забрани да обича, нито да настоява някого да обича по насила. Ти или обичаш, или не обичаш. Простичко, но съществено, истинно. И затова Христос не принуждава да го обичаме по насила. Но връзката ни с Него, тази любов, която Той ни предлага, тя разкрива, тя ни помага, за да го обикнем и ние. Една личност, която показва любовта си към друга личност, тя се привързва към Него, започва да го опознава, започва да се доверява и започва да го обича. Затова този годежен период е именно период на ухажване. Когато някой сключи годеж с някого, с някоя, не с някого, с някоя, е именно този период, в който той разкрива, поднася цветя, пише стихове, нали така? Някакви любовни романи. Защо го прави? Защото проявява огромна любов към тази, в която той иска да бъде негова годеница. Бог е ухажор. И стиховете го разкриват това. Това не е представена, която като повечето хора имат, размишлявайки за него, но все пак ето го ясно, което Бог разкрива. Бог възнамерява да ни спаси, като ни ухажва. Това е пророчество за идването на Месия. Онзи, когато Йоан Кръстител нарича младоженеца, дошъл на земята, да търси своята невяста или своята булка. В такъв случай не трябва да се изненадваме, когато Исус говори за смъртта си на кръста с езика на своето привличане. И той казва така: и когато бъда аз издигнат от земята, ще привлека пред себе си всички. Когато предава живота си в пълна саможертва на кръста, Исус дава върховното си откровение на своята си любов спрямо нас. И тази любов, ако гледаме към нея, ще ни привлече със сила и тя ще ни доведе до сърцето, до Неговото. Това е възможността, за което Христос се разкрива, че ще дойде. И в Йоан 14 глава, стихове от 1 до 4, се казваше следното: да се не смущаваше сърцето ви, вие вярвате в Бога, вярвате и в мен. В домът на Отца ми има много обиталища. Ако не беше така, щях да ви кажа, но отивам да ви приготвям място и като ви приготвям място, ще дойда да ви взема, дето съм аз, да бъдете и вие. С други думи, Исус не просто обещава да се завърне, това не е само, а да дойде да вземе своята си невяста. Това разкрива самите стихове, които Бог ни показва тази сутрин. Че Той ще дойде, за да вземе своята си невяста. И малко преди кръстната си смърт, Той отправя своите си молби към Бог Отец с желанието си, чуйте: Отче, желая където съм аз да бъдат с мене и тези, които Ти си ми дал. Точно това Исус иска. Той желае просто да бъдем с Него. Затова апостол Павел използва изразът: мъже, любейте жените си, както Христос възлюби църквата си и даде живота си за нея.
Тази поетична замисъл и ни помага да схванеме какво е желанието на Бог в крайна сметка, за да дойде, за да вземе църквата си или невястата си. Имам въпроси, които бих искал да посоча, да размишлявате в тази насока, които това четиво не разкриваше до този момент. Дали израстваме или се смаляваме, когато напълно се предадем в Божиите ръце? Йоан Кръстителят каза тези думи. Той трябва да расте, пък аз да се смалявам. Дали ние израстваме или се смаляваме? Какво е разбирането ни за тази мисъл? Ако лично се предаде в ръцете на Бога, той вижда своето състояние и няма как да се правиш в очите на Бога, че си нещо герой. Нали така? Виждаш собственото си състояние. Разбираш кой си, какъв си и какво представляваш. Оставайки си в Бога, Божите ръце, ти започваш да се смаляваш. Той ще премахваш своето лично аз. Махаш всичко онова, което може да те раздели от Бога, да те отдели от тази съществена важна връзка, от тази любовна връзка с Бога. Другият ми въпрос. Какво означава да сте сгодени за Исус? Защо пък някой има някаква мисъл, може да го изрази. Какво означава да сте сгодени за Исус? Благодаря. Тошко? Добре. Това е през този период на опознаване, този период за добри отношения, за да видиш дали той за теб или тя за теб. Защото по-лесно е ако нали говорим в буквалния смисъл, да развалиш един годеж, отколкото един брак. Годежът нищо не е нищо повече. Да. Благодаря. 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 Наистина, това е така. Но това, което ми прави впечатление за този въпрос, сгодяване с Исус, е връзката ни, с която ние започваме да имаме с една личност. И аз се питам, ако едно младо семейство включат годеж, но нямат възможността по една или друга причина да имат толкова близа връзка, тя е периодична, дали се чуват по телефона, дали ще си запишат някой писънце, дали ще се чуват от време на време по интернета, колко силна връзка може да бъде тази? Как мислите? Не знам. Може тя да бъде... Да, Генчо? Кажи. Годежа показваш на другите, че тази е твоята избранница. твоя собственост вече. Правилно. Това е твоята избрана, това е твоята любима.
И сега питам, когато една мома е вече сгодена, в какво очакване тя живее? Когато една мома е сгодена, в какво очакване тя живее? Въпросът ми ясен ли? Да, Петър? Ами разбира се. Очаква да се осъществи този брак или да се, както казва Минди, да се осъществи тази сватба. От годеж да премине в един съществен, ясен ритуален знак, в който ще се съберат всички, за да отпразнуват този брак. Ами да. Ако ние живеем и с мисълта, че сме сгодени за Исус, младожени категории, и ако нашата връзка е интимна връзка, в която ние общуваме и тази огромна любов ни привлича силно към Него, ние ще живеем и всеки ден с мисълта скоро да се завърне. Скоро да се завърне. Иначе може да мине един годеж, ама той може да се проточи с много години. И както каза някой, в този годеж и да пропадне, ако се види, че взаимоотношенията са охладнели помежду си. Но откъдето Божията любов разкриваща се към нас, към Неговата църква, независимо каквато е да се намира, Неговата любов ни привлича толкова силно към себе си, че ние не можем да останем безразлични на това, което Христос е направил към нас. Огромната си любов Той разкрива и дори и на Голгота. И сега можем да чуем една песен, след което ще се помолим после.
петай с тебе. Ще ви прочита само още 2-3 извадки, в които това четиво разкрива в края. По-настоящем сме в фазата на срещите. Той ни ухажва и спечелва, разкривайки пред умовете и красотата на своят характер, така че любовта ни към него да стане зряла. Няма да осъзнаеме пълната реалност на нашата идентичност като невяста на Христос, докато не започне самата сватба. В историята на спасението ще настъпи момент, като църква ще бъде духовно готова да встъпи в брак със своят Господ. Цялата наблюдаваща вселена ще засвидетелствува нашата готовност и ще потвърди сватбата. Ето ги с тези стихове в Откровение 19:6-8 завършвам. И чух глас от много народи, като глас от много води, като глас на силни гърмежи, които казват: Алилуя, защото Господ наш Бог всемогъщ царува. Нека се радваме и се веселим и нека отдадем Нему слава, защото дойде сватбата на агнето и неговата невяста, неговата жена се е приготвила и на нея се позволи да се облече в светъл и чист весон, защото весонът е праведните дела на светиите. Цялата библейска история се е втурнала към единствена точка. Кулминационната красота, именно завръщането на Исус на земята, за да вземе църквата си като своя булка или невяста. Бог да ни благослови. Това да бъде в нашите мисли и желания копнежи, Христос да ни привлече със своята си огромна любов, с която ние да го очакваме, Той скоро да се завърне. Амин. Сега можем да се изправим
за молитва. За да приключим пролетната молитвена седмица с две